Здравейте, приятели, аз съм Айхани Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Хората са свикнали да мислят, че ако те не са на този свят, то живот няма да има. Някои хора имат много високо самочувствие спрямо вас, говорят ви надменно и се държат надменно. Но искам да споделя с вас в този видеоклип, че ако насекомите изчезнат, то започва истинска и мъчителна война за цялото човечество. Така че, наистина искам от сърце и душа да бъдем добри към всичко около нас, към близки, към приятели, към роднини, към семейство и най-важното, приятели, към майката природа. Защото в крайна сметка ние живеем на този свят, но не го пазим. След този видеоклип, приятели, съм сигурен, че много ще настръхнете и следващият път, когато ще хвърляте вашият фас на земята, ще помислите два пъти. Или по-точно, когато искате да щупите някаква бутилка на пътя, ще помислите 3 пъти. Надявам се, приятели, надявам се този видеоклип да успее да даде уроци на някой от хората. Именно след този видеоклип, приятели, ще разберете, че сме нищо без тези малки, нищожни насекоми. Ние сме нищо без пчелите. Сега може би ще си кажете: Айхани, говориш глупости, спри се. Добре, желая ви приятно гледане. Нека за един миг да си представим, че всички насекоми са изчезнали от света. Някои хора мислят, че ще настъпи истински рай. Лятото ще можем спокойно да спим, без да се притесняваме, че могат да ни охапят комари. След пикник няма да се налага да търсим скрити кърлежи по нас. Светът ще забрави за малария, треска, денга и други заболявания, които се пренасят от насекомите. Те пренасят примерно 17% от всички болезнени инфекции на котки и кучета. Бълхите ще спрат да ни измъчват. Хората, занимаващи се с селско стопанство, ще се отпочинат заради липса на бръмбари и скакалци. Въобще, липсата на насекомите ще се отразят във всяка сфера. Предполагам, знаете, че заразилното насекомо може да пренесе болест и да зарази вас и всички хора на нашата планета. Някои хора мислят, че Земята няма да тежи толкова, колкото с насекоми. Представете си колко тежат всички насекоми на света, взети заедно. Съвсем скоро ще започне истински апокалипсис, който преди всичко ще предизвика истински шок за самата природа. Между другото, част от тези насекоми вече са започнали да изчезват по цял свят. В Европа числото на пчелите със всяка изминала година спада с 20%. Рязко се е съкратило популацията в САЩ, Латинска Америка и Азия. Пчелите започват да умират поради използването на токсични пестициди в селското стопанство, влошаване на екологията и намаляване на броя на медоносните растения поради обезлесяване и болести. Учените също са казали, че за насекомите е много опасно мобилната мрежа. Изследователите съобщават за сериозна тревога, че няма достатъчно пчели за опрашване на всички растения. Ако популацията продължава да се съкращава с подобни темпове, то към 2035 година в света може да не остане нито едно насекомо. Най-голямата щета ще понесат всички растения по света, понеже насекомите опрашват около 80% от всички видове растения. Сред тях са ябълките, пъпеш, цитрусови плодове, лук, зеле, тиквички, фасул, пипер, патладжан, краставици, домати, кафе, какао, авокадо и кокоси. От опрашването на насекомите също се нуждаят почти всички видове ядки. Всяко едно крилато насекомо на ден обслужва около 7000 вида растения. Без пчелите тези растения няма да могат да дават своите плодове и ще починат и ще се нарушат важни хранителни вериги. Животните ще се лишат от важно количество фураж, а това означава, че ще възникне дефицит на мляко и говеждо месо. Не трябва да забравяме, че пчелите опрашват памука. Памушният плат е особено ценен, защото топлината й помага на кожата да остане хладна и предпазва тялото от прегряване. От памука се изготвят около 60% женски и 75% мъжки дрехи. Без пчелите трябва да се сбогувате с вашите любими памушни дрехи. 100% памук, 50% памук, 5% памук. Вече няма да има подобно производство. Ще трябва да се смирим с полиестер и кожи. От тези малки трудолюбиви пчели също зависи работата на огромно количество отрасли. Без тях ще спре производството на биоетанол, суровината, която служи за рапицата, което растение се опрашва от пчелите. Под заплаха ще се окажат много хранителни, медицински и други предприятия. Колкото и странно да ви звучи, изчезването на пчелите ще доведе до колапс за превоз на товари. С изчезването на тези насекоми, човечеството ще се лиши от около 70% от хранителните изделия. Тези, които транспортират от хранителни продукти по големите складове или малките магазинчета,
просто няма да имат какво да транспортират. Буквално, да живеем без пчели се оказва мисия невъзможна. Алберт Айнщайн е считал, че изчезването на тези насекоми по никакъв начин не се отличава от изригване на вулкан, падане на метеорит или взрив на адронен колайдер. Геният още преди години е казал, че човекът може да издържи 3 минути без кислород, 3 дни без вода, а без пчели 4 години. Обаче някои учени считат изказването на Айнщайн за твърде остаряло. Те са уверени, че съвременната наука и техника е в сила да предотврати подобен апокалипсис. Например, Харвардският университет вече са създали експериментален модел на роботи пчели, способни да опрашват растения. Мислят до 10 години да завършат изцяло този проект, а за момента пчелите могат да се заменят и от хора. Още повече има и примери за това. В китайската провинция Сънчуан, поради интензивното използване на пестициди, пчелите са изчезнали преди 20 години, но региона продължава да е най-големият износител на круши, а крушите се опрашват ръчно. Освен това, отсъствието на пчели няма да лиши човечеството от всички видови храни. На полетата ще останат ръж и пшеница, а в океаните – риби. Но тези хранителни продукти ще спрат без други насекоми. Някои животни, например малките жаби и някои земноводни, се хранят само с насекоми. Забелязвате ли как всичко е свързано? Изчезването или намаляването на броя на част от рибите ще намали хранителните запаси на животните, които се хранят с тях. В резултат популацията на подобни животни рязко ще се съкрати. С времето отсъствието на насекоми може даже да доведе до изчезването на северните елени. Само за един летен ден от всеки един елен комарите засмукват 300 мл кръв, за да оцелеят. Животните избират райони, където има по-малко кръвопийци. Ако заплахите изчезнат, рогатите жители на тундрата ще може да населяват нова територия. Тук в благоприятни условия те рязко ще се увеличат популацията, ще изядат цялата растителност и след време, когато вече няма нито растителност, нито храна, те ще започнат да почиват. Оставайки без месо и храна, хората, които живеят на севера, ще са принудени да напуснат тези територии и да се населят в по-пренаселените южни райони. Ще отлетят и голямо количество птици от този район – скорци, връбчета, синигери, пясъчници, славии и други. Според изчисленията на американския ентомолог Томас Ервин, без насекоми годишно ще изчезват до 10 000 вида фауна, започвайки с риби, птици и паяци. Заради това без храна ще останат участниците от по-високата хранителна верига, включвайки и човека. Даже изчезването на болестите, които разнасят насекомите, ще донесе скрита заплаха. Заради тяхното отсъствие ще се наруши стабилността на екосистемата, понеже инфекциите, както и хищниците, регулират популацията на животните. Без насекоми не можем да избегнем и екологическа катастрофа. Те контролират количеството плевели и паразити, а насекомите, които обичат да се заравят под земята, отварят път за кислорода, необходим на корените на растенията. Уникалната роля на тези малки помощници е в преработката на оборски тор, с който се хранят само мухи, различни видове боболечки и термити. Без тях горите, степите и полетата след 5-10 години ще се покрият с огромен слой отпадъци. Това ще доведе до измиране на растения и животни. Подобна картина се е наблюдавала през 20 век на пасищата в Австралия. По незнайно каква причина са се отзовали много бръмбари. Освен това, жителите на Африка и Азия ще могат да навлязат по-навътре в своите гори и блата, където по-рано вредните насекоми не са ги допускали. За да се приспособят към ситуацията, заселниците на тези места ще започнат да отсичат горите и да точат всички блата. Унищожението на майката природа в своят ред ще доведе и глобално изменение на климата, суша, опустиняване, замърсяване на въздуха. След това хората рязко ще трябва да стегнат коланите, щандовете за храна ще бъдат празни, а цените на останалите продукти ще скочат до небесата, но учените уверяват, че скоро ще бъде възможно да се синтезират заместители на храна и да се стабилизира ситуацията. Но производството на синтетични храни, изкуствено опрашване на растенията и други ще са много скъпи. По изчисленията на американска компания, използването на изкуствени пчели ще повишат цените на продуктите с 30%. Не всеки ще може да си позволи покупка на подобни хранителни продукти. Недостигът на лесно достъпна храна ще предизвика гладни хора и съкращение на населението на света. Какво се оказва? Изчезването на едни малки насекоми и боболечки може да се окаже началото на една мъчителна война за човечеството. И няма да има кой да седи спокойно, отдъхвайки си на брега на живописно езерце или река в топла лятна вечер
без страх от комари. Цялото свободно време хората ще търсят храна, за да изхранят семейството си. За наше огромно щастие, мотивирани хора от целия свят се опитват да предотвратят целият този апокалипсис. През 2009 година е създаден Световен фонд за защита на пчелите, а 20 май е обявен от ООН за Денят на пчелите. Целта се явява привличане на вниманието към зарастващият проблем с пчелите, финансиране за разработване на неотоксични продукти за растителна защита, отглеждане на пчели, сеитба на медоносни растения. Ако ние се погрижим за насекомите, то в нашите градини винаги можем да се радваме на прекрасните пепероди и на звуците на щурците. Пчелите всяка сутрин ще са на път за раздаване на плодотворно опрашване на растенията. Даже комарите няма да ни развалят отдиха или когато спим, защото тях можете лесно да ги оплашите с помощта на защитен крем. Някои от хората може би са спрели клипа след първата минута, други пък са спрели клипа след втората минута, трети пък са останали с мен именно до края на видеоклипа, за което ви благодаря от сърце и душа. Надявам се, приятели, по-голям процент да се осъзнаят, че ние не сме единствените същества на този свят и че има и други същества и при тяхното изчезване изчезваме и ние. Надявам се, приятели, след този видеоклип сте разбрали, че ние не сме господари на този свят. Има и други същества, с които живеем на този прекрасен свят. Но разбира се, този видеоклип не може да промени целият живот на хората и няма да го направи, сигурен съм. Но съм сигурен, че ще има и хора, които ще вземат урок от този видеоклип, за което ще съм благодарен адски много. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Надявам се видеоклипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте един лайк, един коментар и бих се радвал да го споделите с ваши близки, приятели, роднини, съседи. Нека да опазим този прекрасен свят. Нека да опазим нашата околна среда и майката природа. Обичайте се, цените се. Аз съм Айхан Инфая. Чао, приятели, и очаквайте скоро много интересни видеоклипове. Чао и до скоро.